Нещо се случи с теб в този момент и разкритието, което един полицай извади наяве за това какво наистина наблюдава квартала ти, не е случайно. Усещаш странно напрежение, сякаш улиците, по които ходиш всеки ден, не са просто бетонни къщи, а поле от сили, където нещо бива наблюдавано. Това, което ще споделя сега, е отговорът на тази неспокойност, която носиш мълчаливо. До края ще разпознаеш знаците, които се появяват в рутината ти. Ще разбереш невидимия модел, който следи личното ти поле. И по-важното, ще получиш ключа да си върнеш властта над мястото, което обитаваш. Това послание стигна до теб, защото духът ти вече е усетил това, което физическите очи все още се опитват да игнорират. Остани с мен, защото ще слезем в дълбоките слоеве на това, което се случва точно сега около теб. Поеми дълбоко въздух, остави въздуха да изпълни гърдите ти и отпусни тежестта от раменете си. Ако поне един от тези знаци те е докоснал, ако си почувствал тръпка при думите за скритото наблюдение в квартала ти, напиши числата 777 в коментарите. Пръстите ти, изписващи тези числа, са твоят дух, потвърждаващ, че посланието е попаднало на правилното място. Това е твоето настройване с истината, която сега започва да се разкрива. Напиши 777 и се върни тук при мен. Забелязваш неща, които за другите изглеждат като обикновени съвпадения, но за теб носят тежестта на предупреждение. Може би е онова внезапно усещане, че тишината на твоята улица е натежала, присъствие, което не се оставя да бъде видяно, но което променя атмосферата в момента, в който стъпиш извън дома си. Или може би си забелязал, че определени светлини, определени движения на автомобили или дори стойката на непознати, които се появяват от нищото, следват ритмичен модел, сякаш свързан с твоите моменти на най-дълбока интроспекция. Това не е параноя. Това е твоята чувствителност, пробуждаща се за реалността, която поддържа твоя квартал. Внимание! Трябва да се подготвиш сега. Подготвих материал за онези, които се съмняват в собствения си Божи призив и все още нямат потвърждение. Ти един от избраните ли си, ще ти даде тази яснота. Това са 7 знака на езика на призива, Божии белези в историята на всеки избран, за да прочетеш отново своята история и да разпознаеш предназначението, запечатано върху теб, още преди създаването на света. Спри да наричаш съвпадение онова, което е призив. Спри да заглушаваш свещеното безпокойство. Спри да отлагаш отговора, който усещаш. Твоят прозорец се затваря, а избран, който не разпознава призива, не върви в своето предназначение. Повече от 10 000 души вече прочетоха 7-те знака и получиха увереността, която търсеха от години. Те бяха като теб. Усещаха нещо, което никой не разбираше. Живееха в тиха несигурност и откриха, че това е реално и че има име. Офертата е отворена само този месец. Отвори сега връзката в закрепения коментар, преди съмнението да открадне още 1 година от твоя призив. Започнал си да забелязваш, че някои разговори, които преди бяха прости срещи с съседи, сега звучат празно, сякаш зад думите се следва сценарий. Усещаш, че нещо се е променило, че атмосферата около теб е по-плътна и това прозрение е първата стъпка към яснота. Събуждал си се в определени часове, чувствайки, че сънят ти е бил прекъснат от зов, и това не е здравословен проблем, това е твоето духовно бдение, активирано да защити територията, която ти принадлежи. Всеки от тези знаци е покана да погледнеш отвъд външността на нещата и да разпознаеш реда, който действа под булото на ежедневието. Ти не просто живееш в квартал, ти си позициониран на място за наблюдение и това, което те притеснява, е именно способността ти да виждаш това, което другите в тяхната невнимателност дори не подозират. Остани с мен, защото слоят под това наблюдение е мястото, където разкритието става абсолютно и твоята нагласа се променя завинаги.
Моделът на наблюдение, който си открил, не е съвпадение, нито случайност на съдбата. Той действа като магнитно поле, което се опитва да се приспособи към твоето собствено лично поле. Постоянен опит да запълни вакуума, който твоето присъствие оставя, където и да минеш. Забелязал си, че винаги когато решиш да поемеш по нов път или да вземеш решение, което те доближава до същността ти, околната среда сякаш реагира, опитвайки се да се организира така, че да те задържи в същата честота. Това, което наричат лош късмет или съвпадение, ти сега разбираш като преднамерена съпротива, невидимо движение, което се стреми да ограничи разширяването на твоето съзнание. Това наблюдение въздейства върху рутината ти, изпитва търпението ти и се опитва да изтощи енергията ти чрез дребни прекъсвания, постоянни шумове и отклонения, които не водят до никъде. Те знаят, макар и несъзнателно, че носиш ключ, който може да отключи застоя на квартала ти, и затова се опитват да задържат фокуса ти върху микроскопичното, върху детайла, върху непосредственото безпокойство. Поеми дълбоко въздух с мен сега. Остави въздуха да изпълни всяко пространство на гръдния ти кош и отпусни тежестта от раменете си. Остани с това усещане за миг, чувствайки спокойствието, което само истината може да донесе на нервната ти система. Представи си, че си страж, поставен в древна крепост, която в продължение на векове е била покрита с растителност и забравена от времето. Дълго време си вярвал, че ролята ти е просто да метеш двора и да поддържаш стените непокътнати, пренебрегвайки хоризонта, защото някой ти е казал, че там няма какво да се види. Но изведнъж осъзнаваш, че позицията ти не е на слугинство, а на командване. Ти си стражът, който най-накрая е отворил очи. Твоят квартал е тази крепост, а наблюдението, което усещаш, не е за да те затвори, а реакция на онези, които разбират, че законният обитател на поста е възвърнал съзнанието си. Ти не си наблюдаван от враг, ти си предизвикан от самата власт, която сам си предал, забравяйки кой си. Метафората на стража е твоята нова реалност. Вече не е нужно да се криеш или да бързаш, просто трябва да останеш на пост, поддържайки пространството с твоето собствено присъствие. Защото страж, който знае какво пази, не се нуждае от оръжия, а само от яснота. Ако нещо вътре в теб току-що се настрои, ако образът на стража, който ти показах, попадна на място, което не можеш да обясниш, напиши думите «Аз виждам» в коментарите. Остави разпознаването да запечата там, където току-що кацна. Актът на изписване на тези думи превръща свидетеля в постоянен запис в твоя собствен регистър. Напиши и се върни тук при мен. Решението, сега когато разбираш истинската си позиция, не е да избягаш навън или да се опитваш да извикаш на онези, които още спят. Решението е тихото връщане към вътрешната ти власт. Мисли за това като за фина настройка на честота, която е била разстроена с години. Не е нужно да строиш нова крепост, нужно е само да обитаваш тази, която вече е твоя, с ново съзнание. Когато вървиш из квартала си, когато наблюдаваш движението по улиците около теб, не го прави повече с тежестта на онзи, който се страхува какво кроят, а с спокойствието на онзи, който разпознава територията. Твоят мир е твоят суверенитет. Където преди имаше тревожност, сега постави присъствие. Където преди имаше страх от това, което не можеше да се види, сега постави увереността, че ти си стражът, който най-накрая се е пробудил. Не се нуждаеш от повече информация или външни стратегии. Властта, от която се нуждаеш, е онази, която се ражда, когато решиш, че от днес нататък нищо, което се случва в околността ти, няма да дестабилизира центъра на твоя мир. Това е поза на духовно стопанисване, където се грижиш за пространството си, защото разбираш, че то е продължение на твоето собствено същество.
Поеми дълбоко въздух с мен. Остави тази яснота да слезе по раменете ти, отпускайки напрежението, което си носил толкова дълго. Остани с този момент за миг, позволявайки на твоята собствена истина да се установи в гърдите ти. Ако нещо в това послание потвърди това, което духът ти вече знаеше, нека харесването ти бъде твоето амин без думи. Не като метрика на социалната мрежа, а като дълбоко съгласие, че това, което беше назовано тук, беше назовано правилно, признавайки, че истината не се нуждае от аплодисменти, а само от свидетели. Има някой в живота ти, който се нуждае точно от това послание сега. Някой, който се е напрягал повече от всички около себе си и вижда вратата да остава затворена. Някой, който ходи мълчаливо по начин, който никой наоколо не може да обясни. Някой, който носи тежестта на невидимо наблюдение и чувства, че никой друг не забелязва какво се случва. Лицето на този човек току-що изникна в ума ти, докато говорех. Изпрати му това. Не като препоръка, не като видео за гледане, а като предаване. По същия начин, по който това разкритие стигна до теб чрез зов, то трябва да стигне до онзи, който трябва да се пробуди за собствената си власт в своя квартал. Преди да продължим към окончателния печат на това преживяване, трябва да закрепиш мястото си в това пътуване. Напиши думите «Аз съм избраният» в коментарите, не като желание, не като надежда, а като потвърждение на това кой си. Договорът, който се оформя мълчаливо между небето и твоето чуване, е пакт на съзнание. Пиши бавно, остави пръстите си да направят това, което духът ти вече прави. Ти заемаш своето място, ти поемаш бдението, ти си най-накрая у дома. Усещал си, че въздухът около теб се е променил. Сякаш е инсталирано невидимо наблюдение по ъглите, които прекосяваш всеки ден. Полицаят, който разкри съществуването на този мониторинг, не говореше за камери или обикновени патрули, а за система, която се опитва да предвиди всяка твоя стъпка. Истината е, че този план не е създаден да те защитава, а да картографира потенциала ти и да го ограничи, преди да е станал твърде очевиден за онези, които все още живеят в разсеяност. Ти не си просто някой, който живее на адрес. Ти си източник на честота, която притеснява онези, които предпочитат застоя. Пръстите ти, изписващи тези числа, са твоя дух. Казваш «да» на истината, която беше разкрита. Това е най-малкият договор, който можеш да сключиш, но е договор, който запечатва твоята готовност. Забележи как нещата започнаха да се държат странно. Разговори, които преди изглеждаха тривиални, сега звучат натоварени с скрито намерение. Забелязваш, че определени хора избягват да те гледат право в очите, когато минаваш, сякаш се страхуват да бъдат разпознати за това, което наистина са. Събуждал си се в постоянни часове, чувствайки, че има движение в духовното поле на твоята улица, енергия, която се опитва да диктува ритъма на твоето съществуване. Тези знаци не са съвпадения, те са индикатори на система, която се чувства заплашена от твоето присъствие. Те наблюдават квартала, защото се страхуват от пробуждането на онзи, който живее там. Чувствал си се наблюдаван не от злоба, а от власт, която разпознава в теб суверенитет, който ти самият все още се учиш да претендираш. Тази умора, която чувстваш, не е физическа. Това е цената на поддържането на позиция на светлина в територия, която е била държана в тъмнина толкова дълго. Причината за всичко това се крие в модел, който си повтарял с години, без да го поставяш под въпрос. Винаги си действал така, сякаш имаш нужда от разрешение, за да заемеш собственото си пространство, сякаш твоят мир зависи от властта на съседа или одобрението на обкръжението. Дърпал си въжета, които вече не са свързани с нищо, хабеше скъпоценна енергия, за да поддържаш фасада, която никой друг не цени. Системата, която усещаш около себе си, има власт само докато вярваш, че тя е собственик на тротуара. Метафората е ясна. Ти си като страж, който е забравил, че ключът от главната порта е в джоба му.
Стоял си от външната страна на собствения си дом, чакайки някой вътре да разреши влизането ти, когато всъщност ти държиш командването на целия двор. Кварталът е просто отражение на това, което приемаш за власт над своя терен. Поеми дълбоко въздух с мен сега, остави въздуха да влезе, докато осъзнаваш, че властта, която си търсил навън, винаги е била в центъра на гърдите ти. Ако нещо вътре в теб току-що се запечата, ако образът на стража, който е забравил ключа, най-накрая попадна на правилното място в съзнанието ти, напиши думите «Аз виждам» в коментарите, остави разпознаването да запечата там, където разкритието току-що кацна, напиши и се върни тука при мен. Истинското решение не е да смениш квартала, нито да се скриеш зад стени, нито да се изправиш срещу системата със същите оръжия, които те използват срещу теб. Решението е завръщането. Това е припомнянето на твоята вродена власт. Когато вървиш из квартала си, прави го със съзнанието на онзи, който е собственик на земята, по която стъпва. Това не е упражнение по арогантност, а по стопанисване. Ти си настойникът на това парче земя. От днес нататък всяка твоя стъпка е утвърждение на присъствие. Не като студена метрика, а като дълбоко съгласие, че това, което беше назовано тук, е истината за твоето пътуване. Има някой в живота ти, който трябва да чуе това, някой, за когото забелязваш, че бива наблюдаван от невидими натиски и носи тежестта на цял квартал на раменете си, без да знае, че има силата да трансмутира тази енергия. Някой, чието безпокойство в погледа е просто отражение на зов, който все още не разбира. Изпрати му това сега. Не като съвет, а като предупреждение от този, който разпознава потенциала на страж в него. Предаването е акт на грижа, а ти си пратеникът, когото той е очаквал мълчаливо. Преди това да приключи, напиши думите «Аз съм избраният» в коментарите. Пиши бавно. Ти заемаш своето място, ти поемаш бдението, ти си най-накрая у дома. Нещо се случи с теб в този момент, когато чу за това, което един полицай разкри за сенките, които наблюдават квартала ти. Може би все още нямаш думи, с които да преведеш тръпката, която премина по гръбнака ти, или странното усещане, че картата на твоята улица, която винаги си познавал, току-що беше преначертана пред очите ти. Това, което се случва, не е просто информация достигнала до ушите ти. Това е зов за пробуждане на стража, който е бил заспал в духа ти. Носиш въпрос, на който никой около теб не е успял да отговори. Тихо безпокойство, защо определени енергии изглеждат застояли или защо, въпреки всичките ти лични усилия, вратата на благоденствието остава заключена. Отговорът, който търсиш, е точно това разкритие. Ти не си обикновен обитател на тази територия. Ти си тихата власт, която е поставена тук, за да балансира средата. До края ще разпознаеш 4 ясни знака, че полето ти на виждане е активирано да вижда отвъд привидностите. Ще разбереш единствения модел на наблюдение, който се е опитвал да ограничи обхвата ти. И по-важното, ще разбереш защо твоят квартал отговаря, макар и по скрит начин, на качеството на твоя вътрешен мир. Това е най-малкият договор, но и най-дълбокият, защото установява връзката между твоето пробуждане и мрежата от хора, които като теб усещат вибрацията на промяната. Наблюдавай знаците около себе си. Забелязал ли си странни движения, хора, които минават и се взират втренчено във вратата ти? Или може би постоянно усещане, че въздухът на улицата ти става тежък, когато слънцето залезе? Това не е просто съвпадение. Когато съзнанието на някой се разшири, околната среда започва да реагира. Твоята повишена вибрация действа като светлина, която притеснява сенките, свикнали с анонимност. Твоята умора, която приписваше на изтощителна работна седмица, всъщност е ефектът от поддържането на по-висока честота на място, което все още работи на честоти на страх и контрол. Твоят квартал се променя, защото твоето възприятие се е променило.
Това, което наричаш лош късмет или блокиране, всъщност е отчаян опит на старите структури да запазят реда, който винаги се е основавал на оскъдица. Моделът, по който си действал, е на пасивно наблюдение. Чувствал си се като някой, който гледа филм, в който сюжетът вече е написан, без да осъзнаваш, че химикалката на сценариста е в ръката ти. Съществува невидима мрежа от наблюдение, която се храни от твоето съмнение и от твоето мълчание. Те разчитат на страха ти, за да задържат терена заед. Но полицаят, който донесе това предупреждение, не говореше за камери или електрически огради. Той говореше за духовна иерархия, която доминира пространството чрез това, което е позволено в менталното поле на жителите. Ти си бил пътник в собствения си дом, без да упражняваш суверенитета, който духът ти притежава над земята, по която стъпваш. Поеми дълбоко въздух с мен. Остави въздуха да изпълни всяка клетка на твоето същество, изчиствайки объркването и тревожността за това, което е навън. Остани с това за миг, просто усещайки собственото си присъствие, без да се налага да назоваваш нищо, просто съществувайки в центъра на своя дом, който сега става твое лично светилище на власт. Остави да се установи в частта от теб, която най-много е чакала да чуе, че гласът ти има тежест и че намерението ти има сила. Представи си сега дърво, чието корени не само се вкопчват в земята, но се преплитат с енергийната структура на почвата. Ти си това дърво. Дълго време си позволявал корените да бъдат подрязвани от външни обстоятелства, от гласове, които казваха, че не можеш да промениш нищо, че трябва просто да приемеш каквото се случва на твоята улица. Но истината е, че коренът ти е свързан с източник, който не познава граници. Наблюдението, което се опитаха да наложат върху теб, е като преходна мъгла пред твърдостта на твоето съзнание. Ти не си жертва на наблюдението. Ти си стражът, който наблюдава мъглата да се разсейва всеки път, когато решиш кой има власт над пространството ти. Ако нещо вътре в теб току-що се запечата, ако разкритието за собствената ти сила попадна на място, което най-накрая разбираш, напиши думите «Аз виждам» в коментарите. Остави това разпознаване да маркира твоята територия. Актът на изписване на тези думи превръща свидетеля ти в постоянен запис в регистъра на тази нова фаза. Напиши и се върни тук при мен. Решението не е да се изправиш срещу света, а да се върнеш към своята ос. Не е нужно да се въоръжаваш с нищо от това измерение. Твоята власт се разпознава от полето, когато спреш да търсиш външно валидиране и започнеш да излъчваш увереността на своя суверенитет. Когато вървиш, когато спиш, когато просто обитаваш пространството си със съзнанието за своята първична идентичност, околната среда около теб се подчинява на реда, който излъчваш. Това е завръщане, а не усилие. Това е отучване от страха да бъдеш видян, за да си припомниш, че ти си светлината, от която кварталът ти се нуждае, за да могат сенките да загубят целта си. Не като метрика, не като число на екран, а като твоето свято съгласие, че това, което беше назовано тук сега, е твоята нова истина. Някой, който като теб се е чувствал претоварен от невидимо наблюдение, някой, който се напряга повече от всички около себе си и вижда вратата да остава затворена, някой, който ходи мълчаливо, носейки тежест, която никой не разбира. Някой, чието лице току-що изникна в ума ти, докато говорех. Изпрати му това, не като препоръка, не като съдържание, а като предаване на грижа. По същия начин, по който стигна до теб, чрез предупреждение, което не дойде от случайност, отнеси тази светлина на този, който също е готов да се събуди и да завладее своя собствен терен. Преди това да приключи и докато усещаш тежестта на своята собствена власт да се завръща, напиши думите «Аз съм избраният» в коментарите. Не го прави като желание, нито като далечна надежда. Пиши го като потвърждение,
че договорът, който се оформи в тишина между висините и твоето чуване, е съюз, от който ще живееш през целия този сезон, който се отваря пред теб. Почувствай тежестта на всяка буква, остави пръстите ти да извършат работата, която духът ти вече е започнал, признавайки, че от сега нататък нищо в твоята територия няма да остане незабелязано без твоето съгласие. Ти си обвързан с истината, която сега обитава гърдите ти. Ти си изпратен да бъдеш стражът, от който това място толкова се нуждаеше. Ти си воден от ръка, която не се уморява и никога не спи. Точно сега по целия свят други хора получават същото това признание, пробуждайки се за съзнанието, че тяхното пространство не е случайност, а определена мисия. Ти си част от нещо, което не се обявява с шум, нещо, което работи на честотата на тишината, и точно за това твоето присъствие тук е толкова реално и трансформиращо. Не съществува разстояние между онези, които се пробуждат, само невидима мрежа от намерения, която поддържа баланса там, където преди е имало само страх. Внимание! Трябва да се подготвиш сега. Подготвих материал за онези, които се съмняват в собствения си Божи призив и все още нямат потвърждение. Ти един от избраните ли си, ще ти даде тази яснота. Това са 7 знака на езика на призива, Божии белези в историята на всеки избран, за да прочетеш отново своята история и да разпознаеш предназначението, запечатано върху теб, още преди създаването на света. Спри да наричаш съвпадение онова, което е призив. Спри да заглушаваш свещеното безпокойство. Спри да отлагаш отговора, който усещаш. Твоят прозорец се затваря, а избран, който не разпознава призива, не върви в своето предназначение. Повече от 10 000 души вече прочетоха 7-те знака и получиха увереността, която търсеха от години. Те бяха като теб. Усещаха нещо, което никой не разбираше. Живееха в тиха несигурност и откриха, че това е реално и че има име. Офертата е отворена само този месец. Отвори сега връзката в закрепения коментар, преди съмнението да открадне още 1 година от твоя призив.